така, твоя ден продължава. Европарламентът иска да се справи с непоследователните правила за ръчния багаж в самолета. Подозирам, че една част от вас, уважаеми зрители, са били засегнати в различни ситуации от този въпрос. Нито една авиокомпания да не таксува ръчния багаж, настоява Европарламентът. По този въпрос решихме да дискутираме с Богомил Николов от Асоциацията на активни потребители. Здравейте, господин Николов. Здравейте, добър ден. Всъщност, колко чест е този проблем? Колко всъщност като процентно съотношение са засегнати хората? Постъпват ли при вас такива жалби, запитвания? Зачестяват ли те, за да повдига въпроса Европарламента, нито една авиокомпания да не таксува ръчния ни багаж в самолета? Сега със сигурност това не е единствения проблем. Просто прес-службата на парламента е избрала да постави на фокус този въпрос, но всъщност резолюцията е посветена на цялостната промяна и актуализиране на пътническите права. Всъщност, за да разберем по-точно какво се случва, трябва да обясним, че Европейската комисия преди около година проведе една консултация, в която събра така да се каже, мненията на заинтересованите страни, на компаниите в авиационния бизнес, на потребителските организации и така нататък. Идеята беше това да послужи за изработване на предложение за нов регламент или актуализиране на сегашния регламент, който обхваща пътническите права. Но тъй като това не се случи, комисията събра мненията, но след това не изготви предложение, Европейският парламент счете за необходимо да подготви такава резолюция, с която да призове комисията да разработи такова предложение, защото, може би, много хора не знаят, Европейският парламент и европейските депутати нямат законодателна инициатива, както е в българския парламент, т.е. само комисията може да стартира тази процедура. Затова в момента парламента разработва резолюция и едно от исканията, така да кажем, в тази резолюция е проблема с багажа. Но е много важно да кажем, че освен този проблем има редица други, като аз бих поставил на първо място, като необходимост, разбира се, въпроса за така наречения мултимодален транспорт, или това е да може да ползвате в рамките на една резервация или на един билет различни видове транспорт. Да кажем, взимате автобус от Пловдив, след това се прекачвате на летище София, след това кацате във Франкфурт, оттам взимате влак. И един билет за всичките тия, за всичките точно видове транспорт, който използваме. Точно, защото това е по-големия проблем от багажите. Да ви кажа, багажите също не е никак маловажен проблем, но просто ми се иска да почна с този, защото ако сега, да кажем, автобуса ви закъснее, вие няма да си хванете самолета, ще ви изгорят парите за самолета. Или ако самолета ви закъснее, изпускате си влака. Разбрах. Докато обаче при куфарите, проблема е в това, че някои авиокомпании започнаха да таксуват ръчен багаж, който имате право да качите на борда, но над определени размери плащате. До определени размери не плащате. Дайте да влезем, момент само, прекъсвам ви обаче, защото малко отидохме и в друга тема, да се върнем точно на ръчния багаж, за който вие заговорихте отново сега. Сега, различните правила на авиокомпаниите относно ръчния багаж създават скрити такси. Нали така? Да. И затрудняват сравняването на цените, казват членовете на Европейския парламент. Това е основният извод. Как това трябва да бъде променено? Изцяло да отпадне таксата за ръчния багаж? Каква е вашата гледна точка като асоциация, която защитава правата на потребителите? Вижте, възможни са, както това решение, което вие казахте, да се забрани таксуването на ръчен багаж или да се уеднакват размерите и теглото на ръчния багаж, така че условията да са еднакви. Това мисля, че ще бъде решено относително лесно, но веднага трябва да добавим и таксуването на места в самолета, защото някои авиокомпании вече започнаха такава практика.
Между другото, членовете на Европейския парламент, само го добавим като информация, защото е важно, че заявява, че новото законодателство трябва да се концентрира и върху други скрити разходи, и точно това упоменават, такси, свързани с разпределението на местата. Разбира се, да. Това е нещо, което само по себе си не е толкова, да кажем, лошо и нелоялно. Нелоялен е начинът, по който се представя, защото ако вие пътувате, да кажем, с някого, двама или трима човека, семейство, самия софтуер, когато вие си купувате билета, много често ви показва абсолютно условно местата, на които ще ви сложи. Тоест, вие си купувате два билета едновременно и той ви казва, ако не си платите за запазено място, нали, единият пътник ще бъде на 17-ти ред, пък другия ще бъде на 7-ми ред. И по този начин ви притискат да дадете още по 10 евро, да кажем, за да си запазите седалка. Сега това не е приемливо. Господин Ников, доколкото разбирам от това, което казахте в ефира ни, приветствате една такава посока на ново законодателство, поправки в настоящето от страна на Европейския парламент. Разбира се, но пак ви връщам на процедурата. Европейският парламент с този акт иска да призове комисията да разработи предложение, което да внесе в последствие в Европейския парламент. Законодателната инициатива е в комисията, не в парламента, и в случая парламента подканва комисията да разработи такова законодателство, за да се случи. Лошото е, че сме в края на мандата на настоящата комисия и силно се надявам, че тя ще успее да намери време да внесе такова предложение, за да може то да бъде разгледано от сегашния парламент. Защото иначе целият този разговор ще се отложи най-малко с година. Благодаря ви много, господин Николов, за това гостуване, макар и от разстояние, за това, че отделихте от времето си. Богомил Николов от Асоциация Активни потребители. А сега директно в ефир заповядайте, господин.